3 навика, които възстановяват чревния микробиом. Номер 1. Приемайте 25 до 30 грама фибри на ден, но от разнообразни източници. Различните бактерии метаболизират различни видове фибри. Точно това изгражда балансиран микробиом. Смесвайте овес, плодове, зеленчуци, бобови и семена. Ключът е в разнообразието. Номер 2. Намалете стреса. Стресът променя чревната моторика и намалява полезните бактерии. Това води до повече подуване, газове и храносмилателни проблеми. Номер 3. Приемайте качествени пробиотични източници. Непастеризирани, ферментирали храни, но без големи количества сол, захар и оцет. Иначе ефектът може да е обратен. Не всеки пробиотик работи. Той трябва да е съобразен с индивидуалните нужди. Когато пробиотикът е подбран правилно, той може да ускори възстановяването на чревната лигавица, да намали възпалението и да подобри метаболизирането на фибри. Ако темата ти е интересна, ме последвай за повече полезна информация.